Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. В днешното видео ще ви покажа как да инсталирате един соларен LED прожектор. Прожектора, който ще инсталирам, е на марката Livarno и със степен защита IP44. Това е защита от водни пръски. Сега ще ви покажа какво има в комплекта. Това са дюбели, с които да закрепите прожектора. Соларния панел и самия прожектор. Виждате, прожектора е гъвкав и може да бъде нагласен във всяко едно положение, спрямо нуждите, които имате, и площа, която искате да бъде осветена. Книжка с инструкции. Това е всичко включено в комплекта. В книжката с инструкции е описано всичко, което трябва да направите, за да пуснете прожектора в действие. Това са техническите данни. Работно напрежение 3,7 В, акумулаторна батерия литово-ионна 6000 мАч, не се подменя. Източника светлина 16 светодиода по 0,04 В, светодиодите не се подменят. Соларна клетка максимално 5,4 В, 70 мА, обхват на засичане на сензора за движение 5 до 12 метра. Ъгъл на засичане 90 градуса хоризонтално, 90 градуса вертикално. Вид защита IP44, защита против водни пръски. И размерите 10 по 10 по 9,8 см са размерите на соларната клетка и 11 по 11 на 13 см са размерите на прожектора. Осветяемата площ е 100 квадратни сантиметра. На страница 49 ще откриете инструкциите как да монтирате соларния прожектор. Много е важно да се уверите, че при монтаж на соларната клетка я поставяте така, че да бъде осветявано директно от слънцето през по-голямата част на деня. Това ще ви осигури по-бързо и по-качествено зареждане на батерията на прожектора. Ако поставите соларния панел на сянка или на място, което не е добре осветено през деня, това ще доведе до негативни последствия при зареждането на батерията. Ако батерията не бъде заредена напълно, прожектора няма да може да свети продължително през нощта. При монтирането на соларната клетка ви препоръчвам да извадите стойката от нея. Става като просто я издърпате. Виждате, не е закрепена нито с винтове, нито по някакъв друг начин. Просто издърпвате. Така по-лесно ще може да поставите стойката на стената. Препоръчително е да монтирате соларната клетка, така че позицията й да е насочена на юг. Така тя ще бъде по-ефективна. Избирате позицията, на която искате да поставите стойката. Нивелирате я. И отбелязвате местата, на които трябва да пробиете отворите.
Сега ще пробия двата отвора. Поставим дюбелите. Сега монтирам стойката. Стойката е монтирана. Сега ще избера позиция и за самия соларен прожектор, така че да осветява мястото, което желая. А ако се чудите, това е отверката, която използвах. Това е отверка с трещотка на марката Milwaukee. Може да видите линка, който ще се покаже горе в дясно в видеото, ако искате да разберете повече за този модел отверка. След като поставих стойката, поставям соларния панел. След като поставих соларния панел, избирам позицията, на която да поставя соларния прожектор. Нивелирам. И отбелязвам къде трябва да направя отворите. Ставим дюбелите. Сега ще монтирам соларния прожектор. Сега ще използвам скоби за кабели, за да прикрепя висящия кабел. Ето така изглежда завършния монтаж на соларния прожектор. Сега само трябва да изчакам слънцето да зареди батерията на прожектора и да видя как работи. Всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало и искате да ме подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. До следващия път!